Сме на ментата, екопътека, този път не съм сам, с Данката. Обаче тук сме дошли само да хапнем, ще слезем надолу към селото и от центъра ще тръгнем по една друга екопътека. Но сега заваля да видим какво ще стане, дали ще може да отидем, но ако тръгнем, ще водим с нас. Този път какво съм си взимал за ядене? Ако искате, ще почнем от десерта. Това е гриз. Две фаржолки или са някакви, не знам какво е. Салата, домата и краставици. Този път хляб няма да са милинки, сок банан и да почвам да ям. Хапнахме с Данката, малко да се полюлям и тръгваме към, сега ще ви кажа къде, към базиликата. Да видим какво представлява базилик. До скоро. Като се полюлям, ще се включим. Айде да се отправяме към базиликата. Значи сега трябва да слезнем до Голямо Белово. Ходим смело. Очаквайте включване. Днес съм с Калинка, защото не съм ме карал от един месец и да ни падне акумулатора. Но и тя върши работа. Намираме се вече на базовата пътека Албак в Голямо Белово, където ще ни заведе до базиликата. И тръгваме. Къде стигнахме? Виждате ли го това? Това е моя сок. На връщане. Там пак има. И там има. Коларски път стигнахме до чешмата Хаджи Николова. И казва, че имало някаква поляна, сигурно от тази. Сега ще видим. И след нея започвало катеренето, не знам. Сега ще видим някъде знаци, маркировки. Само че бая се изпотих, даже още съм с кафето и ще трябва да изсваля якито. И естествено да се напръскаме за кърлижи. Да. В тази беседка това ще направя. Ето. Информационна табела. Ние сме на чешмата. Сега къде е Данката, продължаваме нагоре. Да действаме, още си пия кафето, да видим до кога. Някаква табела Левке. Си държа кафето и драпам нагоре като някоя баба Костенурка. Нищо не става от мен. Кой? Раницата ли? Бая се изпотих. Левке, айде. Као неща да ви говоря. Имам 2 пъти повече по маратонките, отколкото по земята сигурно има као. Няма се оплакваш, няма. Искаш да се ти спас. Се ти спас, ети се ти спас сега. Се изпотих. И не знам още колко има. Бая сигурно. Още 2 км и нещо. Но тук има табела.
Ама ще пия кафе. Че кафето взе да ми тежи. Има около 10 грама да го изпия, да ми олекне да ми остане само чашата. Все още драпаме и сме до никъде. Минахме километър и половина. Има интернет даже. Брачеда в TikTok на живо. Обаче е кръвста много. Геолчета, калища. Фу, къде ще мина? Откъде да минеш се кал. Е натам, но ние имаме табела на ляво и тръгваме в гората. Малко различно. Много хубаво. Тук много ми харесва. И вече навлезнахме в гората. Тук много ми харесва. Гъста гора, смесена. Бор и дъб. Много красиво. Седнах малко да почина тук в едни борчета, че направо ми се изпотиха и очилата. Ама кеф. От гората и мисля, че наближаваме, защото на часовника ми дава 250 метра още. Ето какво има около мен. Беседки за почивка, полянка. Много слънчево, чувам чешма. О, чешма! Данка, чешма! Айде на чешмата. Сега ще видим къде е замък. Тук има група от тея с такивата коли. И крепостта, ама сега ще идем да пием водичка. Верно съм Куко, верно съм Куко. Къде са? Домъкнах. Куко. Студена. Май, бая студена тая. Сейчас си напомня. Балканска? Сега ще опитам. Цели така. Първа най-много. И това си най-работа. И нашето не е пъйте. Нещо една. Много добре. Да ви заведем на това нещо сега. Така, ето е функционното табло. Надморска височина 853 метра, някаква яма има, сега ще видим къде е. Да. И базиликата. Сега ще видим по-близко да заснем.
И базиликата. Голяма. Да не е някъде друга да е. Ма това как са го строили, бе, бро? Ма и мало вар тогава ли е? Да. Камъните хубаво. Камъните, ма това много здраво е. Здраво, Какво от това? Това не е вар. Даниел, това е нещо друго. Вали от майката. гледай какво е. И тухли. И това е било па някакви колони на нещо. Виж какви са тухли, е. Да, много интересни. И са бая изпечени. Ама тази дупка къде ще? Тази дупка, гледа да не паднеш, че тя бъде от майката. Някой ако харесва такива археологически неща, ето го, какво представлява. И гледката, супер. И нашата разходка е на края си. Това е базиликата. Някога е бутната от турците, защото тук местните не са искали да си предадат вярата и някакъв поп, нали, то нещо като манастир е било, не знам, е отказал да смени вярата и са го убили точно тук. Тъжна история, но това нещо е величествено и много красиво построено. Отгоре е имал голям купол, но турците са го бутнали и само това остана. Малко на слънце. Голям кеф. Чао! Почти слезнахме и на тази хубава поляна този красив кон. Това е последният кадър за днес.